Жена решава да изненада мъжа си и купува един гардероб. След като идват дароделците, поставят и го и си отиват. Когато минава трамвая, който минава точно до къщата, гардеробът скърца. Тя се обажда на дароделица и казва: някакъв дефект има в гардероба. Ами като мине трамвая, понеже минава точно до нашата къща и скърца гардероба. Идва дароделица, поглежда гардероба и вика: момент да мине трамвая. Минава трамвая, наистина скърца. Той влиза вътре в гардероба и казва: слушай сега, аз ще бъда вътре в гардероба, като мине трамвая, да видя откъде скърца, за да го оправя. Когато затваря тя гардероба, мъжа и се връща. Ала тебе, майката тебе, какво правиш, ма гледай, каква мръсотия. Ничи си измила, може ли така мръстия? Къв този гардероб, ма? Той го нямаше вчера. Я, къв този гардероб, я? Абе, ти какво правиш вътре в гардероба? А дароделица казал: ако ти кажа, че чакам трава, няма ми повярваш, бе, братче.